този финал трябва да си върнем онази магия от 2016 година, която обедини червена България и ще остане в сърцата на всеки един червен фен, който беше на стадиона или по някаква причина не е успял да присъства на стадиона, но е сгряно сърцето му, където и да е бил, защото този успех остава не просто за историята, той остава за нашите сърца. Надявам се точно така да бъде запомнен и този финал с Арда. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Дойде време за големия финал. Тошко, директно към въпроса. След загубата ни от състава на Локомотив Пловдив в първа лига, превръща ли се вече матчът в Арда в един вид матч на сезона за ЦСКА с оглед на това, че май няма да успеем да вземем през първа лига мястото, което ни гарантира участие в Европа? Ами за мен това не е най-важният въпрос. Дали това ще ни гарантира мястото за участие в Европа? Аз съм сигурен, че дори и да се наложи да минем през бараж, ние отново ще си гарантираме участие в Европа. За мен основният въпрос е, че когато ЦСКА излезе да играе на финал, е абсолютно длъжен да го спечели. Не случайно това е най-големият отбор в България и това се защитава именно в такива мачове. Така че определено ЦСКА трябва да изиграе този матч по най-добрия начин, след като вече е стигнал до този финал. Всяко нещо различно от победа би било чутовен провал и ЦСКА просто не може да си го позволи. Няма как да не те попитам и теб въпроса с публиката. Към момента все още нямаме позитивно решение на този проблем, но по всяка вероятност се очаква, че решението за 1000 души на сектор ще бъде променено и ще видим повече хора на стадиона за този изключително важен матч, реално и за двата отбора. Ами аз не мисля, че хората в служебното правителство са толкова глупави, че да си вкарат такъв таралеж в гащите, като ни забранят да отидем на матч. Повече от ясно е, че сме чакали този финал толкова време, повече от ясно е, че в крайна сметка след като са отворени дискотеки, бардаци и така нататък, където се събират много повече хора на много по-тясно пространство, да сложиш 1000 човека на сектор на такъв матч, това просто е абсолютна подигравка и няма да бъде толерирано от феновете. Още повече нашия Тартор много ясно изрази позицията си, че той ще влезе на стадиона, след като и последния червен запалянко намери място там. И аз съм сигурен, че той ще си спази думата си. При това положение смятам, че би било разумно от страна на Футболния съюз, на хората, които определят противоепидемичните мерки в страната, да се споразумеят, да отпуснат доста по-голям капацитет за фенове и съответно всички да можем да посетим матча, да стане един хубав футболен празник. И аз даже си мисля, че ако феновете на Арда в централния сектор не могат да запълнят по-голяма част от капацитета му, дори ние трябва да бъдем допуснати в повече от два сектора. А вие, драги зрители, какво мислите по този въпрос и какви са вашите очаквания за финала? Дали наистина ще се получи футболен празник? С удоволствие ще прочетем вашето мнение долу в коментарите и също така не забравяйте, че ако това видео ви харесва, винаги можете да ударите един палец нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Нека сега да разгледаме и пътят на двата отбора към финала. Поне за мен тук веднага нещо прави сериозно впечатление. А именно факта, че ние основно имахме матчове като домакин. Реално от 5 срещи, които изиграхме до сега, 4 са били изиграни на стадион Българска армия, докато състава на Арда е в обратното положение и те изиграха 4 срещи като гост и само един матч като домакин. Гледайки пътя на двата отбора, Тошко, къде мислиш, че беше най-трудната стъпка за всеки един от двата отбора до момента? Безспорно нашия крайъгълен камък беше шампиона Лудогорец. Няма как, когато се срещат двата най-добри отбора в България и действително това са матчовете, в които те да докажат своето превъзходство. ЦСКА ги изигра и двата матча по най-добрия начин. В домакинството си определено надиграхме от Горец, не успяхме да ги биеме по една чиста случайност за мен. В гостуването съвсем резонно надделяхме.
Но като цяло това беше, бих казал, единствената по-трудна стъпка на ЦСКА до финала. Ние буквално прегазихме всеки един наш съперник. Ботев и Ихтиман съвсем логично. Даже тогава играхме с някои юноши. Черноморе, Ботев, Враца. Никакъв проблем за ЦСКА. Единствения така по-труден матч дойде с Лудогорец, но дори тогава и в двата матча ЦСКА доказа категорично, че е по-добрия отбор и напълно заслужено достигна до финала. Колкото до Арда, те имаха няколко доста трудни матча. Общо взето за тях бяха трудни матчи и срещу Етър, и срещу отбора на Бълков, и срещу Славия. Та дори срещу Спартак Варна не беше лек матча. Повечето от тези матчове бяха взети с 1-0, срещу Спартак Варна те го взеха с 2-1. Само един гол разлика. Но това е нормално за такъв турнир, като Купата на България. В крайна сметка, те също заслужиха мястото си на финала. Показаха го и с играта си в първенството. Те заслужават да играят с този трофей. Заслужено е място им и в първенството. Те намериха място в четворката, играйки общо взето само с българи. Бих казал, че Арда е един изключително симпатичен отбор, който играе много хубав футбол, с много добър треньор. И ЦСКА трябва да подходи с необходимото уважение и респект, но не прекалено. В крайна сметка трябва да се знае, че ЦСКА е по-добрият отбор, с по-добрите футболисти. Сигурен съм, че ще получи много гореща подкрепа от феновете. И в крайна сметка най-резонното и най-нормалното нещо е ЦСКА да се справи без някакви изключително големи проблеми срещу Арда. И наистина се надявам този матч да бъде едно удоволствие, едно забавление, един празник за всички фенове на футбола в България. След като разгледахме пътя на двата отбора до финала, нека сега да разгледаме и тяхното историческо представяне до момента. За състава на Арда това ще бъде първи финал в турнира за Купата на България, докато спокойно може да се каже, че ние сме отбор, който е свикнал да играе в такива мачове. Както виждате, ние имаме повече победи, отколкото загуби в финали, и имаме и позитивна голова разлика. В сегашната графа, която виждате, решихме да откроим и трите най-значими и най-запомнящи се финали в историята на нашия любим клуб, като аз лично ще започна с двата финала от долу нагоре, казано грубо, и от този, който виждате на предпоследно място през 1985 година, спечелен с 2-1 срещу състава на Левски. Това може би е едно от най-важните дербита, провеждани между двата отбора, тъй като, не знам дали знаете, но след този двубой последват няколко исторически решения за целия български футбол. Накратко, ние печелим този матч, повеждаме с 2-0, пропускаме и дуспа, но събитията в края на матча очертават един изключително важен исторически път и за двата състава. Матчът е изпълнен с много грубости, като футболиста на Левски Пламен Николов контузва Ради Здравков, съответно влиза, казано на жаргон, на бой с още един наш футболист в лицето на Георги Славков, който по-рано в матча пропуска и дуспа. Състава на Левски пък намалява след успешно изпълнена дуспа от Наско Сираков, но мачовете са запомнени и с наместа на младия по това време Христо Стоичков, който е изключително деен в това да защити своите съотборници и да влиза в пререкания с футболисти от противниковия отбор. Резултата от този матч е, че няколко футболисти, включително Христо Стоичков, Борислав Михайлов и Емил Велев, са с доживотна забрана да практикуват играта футбол, която е отменена една година по-късно, а съставите на ЦСКА и Левски са разформировани и преименувани съответно на Средец и Витоша. Титулата на Левски от 1985 година е отнета и дадена на Ботев, а тази купа, спечелена от нас, също е отнета и върната чак през 1990 година. Най-отдолу също така виждате и финала от 1988 година. И не случайно там е записан като противник състава на Витоша. Това всъщност е Левски, но официално в историята матчът е между съставите на Витоша и ЦФК Средец. Матчът е важен за нас,
най-вече поради факта, че е на 40 годишнината ни и че по този начин, печелейки над вечния противник, ние спираме възможността за техен дубъл на нашата годишнина. Матчът е най-вече известен и с двете феноменални топалки на Патрик Витанов. Тошко, ще дам думата на теб да представиш финала 2016 година, а също така един общ коментар на цифрите над него. Първо това, което искам да кажа е, че за този финал аз се надявам ЦСКА да носи духа на Стоичков. Иска ми се младите футболисти, които ще вземат участие в него, да изгледат този финал от 85-та година и да видят как се брани армейската чест. Няма значение колко си млад. Когато отборът ти бива атакуван по такъв начин, ти трябва да знаеш как да го защитиш. И другото нещо, чуде се, дали доживотната забрана на Боби Михайлов не може да бъде малко променена и да бъде превърната в доживотна забрана да се занимава повече с футболна дейност, след като така общо взето, чрез неговата дейност и тази на съратниците му, футболът ни стига до невиждани дъна. Но нека да не се занимаваме с тези неща, а да погледнем малко по-сериозно към този най-романтичен лично за мен финал през 2016 година. Романтичен беше не само финал, романтичен беше пътя до този финал. ЦСКА извървя пътя до своята голгота, когато беше изхвърлен на практика в В-група. Независимо от трудностите в финансово отношение, независимо от всички перипетии, с които се срещнаха тези червени млади футболисти, независимо, че никой не ги слагаше в сметките за трофея, те изиграха едни невероятни мачове срещу Берое, особено паметен в Стара Загора. И дойде този финал срещу Монтана. Това е най-посетения финал досега, поне в най-новата история за Купата на България. Пред изключително много екзалтирани червени привърженици ЦСКА успя да дигне този толкова сладък трофей. Той ще бъде запомнен от новите поколения армейци като един от най-паметните успехи, които те са виждали. Независимо, че да речем са виждали победи както този сезон срещу Рома, срещу Байер Леверкузен, срещу Ливърпул, срещу Шахтьор Донецк. ЦСКА дори в най-новата си история има много големи дори европейски победи. Но този финал носи зрънце от нещо специално. От най-трудната година. Годината, в която ЦСКА наистина някои наши съперници бяха решили, че са успели да ни набутат в трета глуха, че са успели да се справят с хегемона ЦСКА, че ЦСКА вече извън сметките. И точно в този момент ние дигнахме тази сладка купа. Това трябва да бъде запомнено. И както казах за духа на Христо Стоичков, така този финал трябва да си върнем онзи стръв, онази магия от 2016 година, която обедини червена България и ще остане в сърцата на всеки един червен фен, който беше на стадиона или по някаква причина не е успял да присъства на стадиона, но е сгряно сърцето му, където и да е бил, защото този успех остава не просто за историята, той остава за нашите сърца. Надявам се точно така да бъде запомнен и този финал с Арда. А вие, драги зрители, кой е най-запомнящия се финал, който си спомняте или дори сте присъствали на живо? Дръснете долу в коментарите, с удоволствие ще прочетем. Започваме чисто статистическия анализ на предстоящия финал с една ретроспекция отново на последните 5 финали, тъй като ние в нашите статистики гледаме именно моментната форма в последните 5 мача. Съответно, сега направихме и статистика на моментната ни форма по време на финалите. Започвайки отново отзад напред, 2005 година загубихме от Левски в един матч, който можеше да ни донесе дубъл, тъй като тогава ние бяхме станали шампиони. Един матч, който също може да бъде запомнен с червени картони. Тогава нашият капитан Тодор Янчев беше изгонен. За тях беше изгонен Елин Топозаков.
те ни поведоха с 2-0, ние намалихме резултата, но не можахме да успеем да се върнем изцяло в матча. Финала през 2006 година по-скоро няма да бъде запомнен с това, че до 35-6 минута водехме с 3-0, а за съжаление по-скоро ще бъде запомнен с едни събития около терена и най-вече факта, че по онова време агитките на двата отбора решиха да си спретнат един хубав масов бой. Тошко, оставям на теб да представиш следващите няколко финала, а и също така да те попитам един така леко шеговито настроен въпрос, но ние технически от едно 15 години в редовното време не сме допускали гол по време на финали за Купата на България. Това може ли да ни докарва известна доза оптимизъм? Аз съм зареден с оптимизъм така или иначе, но това е една доста добра статистика, която можем да продължим. Само че финалите през последните 15 години ние изписваме така известни проблеми с отбелязването на гола. Със Славия през 2011 година успяваме да преодолеем трудно така солидния бял отбор, който тогава е подкрепен от така доста прилична агитка за стандартите на Славия и успяваме да вкараме един гол чрез нашия любимец Спас Делев, който за съжаление за момента не играе в ЦСКА, а в нашия съперник в предстоящия матч, но независимо от това, аз съм сигурен, че ние отново ще успеем да спечелим този финал и ще продължим добрата тенденция от мачовете с Слави и Монтана. За съжаление е нарушена от последния матч с Локо Пловдив, но за матч с Локо Пловдив малко по-нататък. За матч с Монтана, но искам да спомена нещо много важно в този матч. Тогава ние много разчитахме на фланговите си футболисти. Смятам, че и през този финал, сега, който предстои, ние също трябва много внимателно да разчетем играта си по фланговете, която може да бъде изключително полезна за разсичане на защитата на Арда. Но за това ще говорим малко по-нататък. Трябва да се спра, за съжаление, и на злополучния финал от миналата година срещу Локомотив Пловдив. Локо Пловдив през последните години изградих един много солиден отбор. И наистина за ЦСКА е проблем да им отбележи гол. Виждаме, че където и да играем срещу тях, имаме проблеми и не случайно това се случи и сега в последния матч. Надявам се, че ЦСКА ще намери ваксата да преодолее този отбор на Локо Пловдив, но в предстоящия матч съперникът е друг. Това, което е общото, е, че и Арда, както и Локо Пловдив, ще излязат със сигурност доста заздравени в дефанзивен план, защото тактиката на отбор, който все пак отстъпва по качества, винаги е да затваря празните пространства и по най-добрия начин да се възползва от удалите му се шансове. Така че Арда не биха имали нищо против да повторят това упражнение и да не допуснат гол срещу ЦСКА. Смятам, че това няма да се случи в този матч и че сме си взели поука от миналогодишното фиаско срещу Локомотив Пловдив, когато червени фенове си тръгнаха разплакани от стадиона, защото наистина очакванията бяха, че ЦСКА след толкова труден сезон, в крайна сметка ще донесе радост в сърцата на феновете си, но тогава, за съжаление, това не се случи. Сега изпращаме един доста по-успешен сезон с значими европейски успехи, с победа над вечния съперник, преодоляване на Лудогорец, победа най-после срещу Лудогорец на армията. Наистина един значим сезон. И смятам, че ние ще успеем да го завършим по най-добрия начин, а именно с победа на Арда на финал. Нека сега да разгледаме и цифрите на двата отбора в съответно фаза атака и фаза защита, започващи най-вече в фаза атака, където ние виждаме, че имаме предимство над нашия опонент, който в рамките на топ 6 по всеки един показател се намира грубо някъде около 4-5 място, докато за сметка на това ние сме някъде около първо или второ. Графите, които за мен лично са най-важни тук, са тези за точни удари и съответно вкарания гол спрямо точен удар. Виждаме, че казано грубо 1 на 3 удара техни е точен, докато при нас почти сме на границата 1 към 2. И най-вече, когато ние уцелим вратата, чисто процентно възможността да вкараме гол е по-голяма, почти 60%, докато при Арда е 1 към 5. И не на последно място
е притежанието на топката, където ние сме един от отборите, които притежават най-много топката, докато Арда е състава, който е притежава най-малко последните 5 мача в топ 6 и един от отборите, които я притежават най-малко цялостно. Тук естествено отварям важната скоба, че става дума за последните 5 мача, изиграни от двата отбора изцяло. Тошко, гледайки тези числа, на какво би наблегнал ти? Гледайки тези числа, бих наблегнал на първо място на това, че ние ги водим във всеки един компонент. Гледайки притежанието на топката, знаем какъв мач да очакваме. Ясно е, че ЦСКА ще атакува, Арда ще затваря пространствата и съответно ние трябва да намерим начин да вкараме първи гол. В момента, в който ние успеем да вкараме гол, в което аз не се съмнявам, матчът ще стане по-отворен, защото Арда няма да имат избор, освен също да се отворят. И ако ние отбележим рано първи гол, това ще означава, че ще наблюдаваме един открит, хубав, приятен за гледане матч. Надявам се и вярвам, че ЦСКА ще успее да вкара ранен гол и ще успее да материализира тези добри статистики, които имаме в атака. Не е случайно, че ЦСКА е с такава форма. Видя се и в последните мачове, че ЦСКА в крайна сметка е един от двата безспорно най-добри отбора в България и че ако ЦСКА играе така през целия сезон, то до година може да си говорим и вече за една истинска борба за титулата. Но сега нека да се концентрираме върху този предстоящ матч за купата. Гледайки тези статистики, можем да кажем, спрямо тези статистики, които водехме с теб в началото, че те са значително подобрени. Определено ефективността на ЦСКА се е вдигнала и всичко, което трябва да направи нашия отбор в предстоящата среща, е тази добра статистика да се превърне в тенденция. И най-важното да я пренесем в този матч на сезона, когато напрежението със сигурност ще е по-голямо и да материализираме превъзходството, което съм убеден, че ще имаме, с което да зарадваме цялата червена общност и това да бъде един прекрасен матч за по-нататъчни каузи за преследване на титла и успех в новия европейски турнир. Пренасяме се сега към цифрите във фаза защита, които лично за мен са доста по-интересни, тъй като виждаме тук една колосална разлика между двата отбора. Тук е редно да се каже, че състава на Арда последните си 5 срещи има огромни проблеми във фаза защита. Това е състава, който не просто е на последно място в топ 6 по първите 3 графи, но е и отбора, който заема последно място в цяла България. Докато ние във всяка една от тези графи сме на второ или първо място. Друго нещо, което тук е важно да отбележим, е процента на допуснат точен удар към общо ударите, където ние виждаме, че да, ние допускаме малко удари, но почти половината от тях са точни, което е нещо, което трябва да се оправи. Най-важен за мен е последната графа на извършени нарушения. Състава на Арда е реално отбора, който извършил най-малко фаулове от всички отбори в България в последните 5 срещи. Докато ние пък сме един от отборите, които са извършили най-много. На какво ти отдаваш тази огромна разлика в агресията и какво ти прави впечатление и на теб в тези числа? Тази разлика в агресията идва от там, че ЦСКА е отбора, който се опитва да води матча. Когато се опитваш да водиш матча, съвсем естествено е да извършваш нарушения, защото когато не можеш да стигнеш до топката без нарушение, или когато си се впуснал в една преса, която все пак е преодоляна, ти си длъжен да направиш нарушение. Аз продължавам да смятам, че агресията в футбола е положителен атестат. Стига тя да не е прекомерна. И това е показано много ясно в тези статистики. Когато ти не допускаш последната третина твоя съперник да навлиза с няколко футболисти и да създава голови положения, тогава в общи линии ти не допускаш и много голове. Факт е, че ЦСКА допуска някои грешки в защита последните матчове, но аз ги отдавам по-скоро на моменти на недостатъчна концентрация и събиране за определените срещи, но като цяло статистиките ни в фаза защита са много добри и смея да твърдя, че изпълнителите ни в фаза защита са много добри. Така че
тази колосална разлика с Сарда, тя е съвсем логична и тя нямаше как да не дойде в един момент, когато Арда се срещне с най-добрите отбори в България. Да, те не са лош отбор, да, те имат остри интересни футболисти, особено в атака, но в фаза защита те имат много сериозни проблеми, от които ние можем да се възползваме, стига да сме достатъчно спокойни и концентрирани. Но ти си прав, че е проблем това, че голяма част от допуснатите удари са точни. Това означава, че ние допускаме съперника от малкото създадени положения, все пак да ги прави сравнително чисти. А това нещо не трябва да се допуска. А вие, драги зрители, гледайки всички тези числа, чувствате ли се по-сигурни до известна степен за идващия финал? Дръснете долу в коментарите, с удоволствие ще прочетем. След като погледнахме чисто статистическата част от анализа, е време да се насочим и към чисто тактическата част. Много е важно тук да споделим факта, че се очаква за първи път от доста време състава на Арда да успее да излезе с тъй наречения си първи състав. Ние очакваме, че Спас Делев ще бъде рискуван от началото на матча, Иван Коконов изтърпя своето наказание, така че се очаква състава на Арда да е в пълни сили и да играе в своето типично 4-2-3-1. От наша страна, ние видяхме последните няколко срещи, че нашия треньор променя леко тактическата ни постройка от 4-1-4-1 в 4-2-3-1, например с Лудогорец. Тиаго заставаше до юга доста по-често, разменяха се с Варела, постоянно се въртяха. Затова сме поставили нашия състав от 4-2-3-1, но ние реално ротираме, така да се каже, тактическата ни постройка и очакваме Босато да се върне титуляр, Синклер и Кери да заменят Йомов и Енрике по крилата и Бисмарк да бъде нашия централен нападател за този матч. Сега ще дам думата на Тошко да представи нашата единадесеторка за този матч. Нашата стандартна промяна е в играча с номер 1. Все пак, въпреки подобреното представяне на Босато, ние и двамата повече разчитаме на Митко Евтимов и смятаме, че той трябва да бъде предпочетен, въпреки че едва ли Любопенев ще се довери точно на него. Но ние сме доволни от неговата работа в момента, в които той получава шанс за изява, така че смятаме, че Митко Евтимов трябва да започне на вратата. Другата промяна, която ние правим, е в центъра на терена, където отново поставяме Тибо Вион вместо Варела. Не защото Варела не се представя на нужното ниво, а просто защото в този матч смятаме, че това е по-подходящата опция за начало на матча. Считаме, че Варела е доста креативен футболист и би бил по-полезен, евентуално ако матчът се закучи, във втората част. Освен това, Тиаго все пак вече е в малко по-напреднала възраст и в не чак толкова добра физическа кондиция, така че той в определен момент трябва да бъде заменен и да бъде пускан с свежи сили Варела. И понеже те са по-близък тип футболисти, ние ще заложим на Варела от пейката, а на Вион от самото начало на матча в халфовата линия, където той, впрочем, в някакви отношения се представя по-добре, отколкото като десен бек. Другата промяна, която ние правим, е Георги Йомов на мястото на Джером Синклер. Аргументът ни е, че Йомов е изключително агресивен футболист и в този матч би бил много полезен, още повече, че Арда не разчита на типичен ляв бек. Те залагат на нашия бивш играч Георгиев, който обаче по принцип номинално е ляво крило. Йомов е достатъчно бърз футболист и когато му се отдаде възможност, умее да наказва грешки. Това се видя и срещу Лудогорец. Затова смятаме, че точно за тази позиция той би бил най-полезен, въпреки че в последния матч срещу Локо Пловдив той определено не показа нужната ефективност. Трябва да обърнем внимание все пак и на това, че нашите централни защитници трябва изключително много да внимават в този матч с Томислав Йорданов, който ще има със сигурност голямо желание да се докаже срещу ЦСКА и определено обръщаме внимание към този футболист, който трябва да бъде много внимателно пазен от нашите централни защитници. А вие, драги зрители, каква е вашата единадесеторка за този толкова ключов матч и каква е вашата прогноза за него?
Тошко, след като зададох въпроса на нашата аудитория, трябва да те попитам и те първо, както винаги, за да мога после да се оправдая, че си ми взел резултата. Какво очакваш от този матч като резултат? Много се надявам ЦСКА да вкара бърз гол. Трудно е да се ангажираш с точна прогноза, когато става въпрос за финал. Все пак този път смятам, че ние ще успеем да запазим вратата си суха и ще спечелим матча срещу Арда с 2 на 0. Аз залагам на резултат 2 на 1, но за мен най-важното е да спечелим този матч, пък какъвто ще да е резултат. Драги зрители, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре и също така не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропускате някое наше видео. Напред към купата и победата е безалтернативна. Аз за финал ще кажа, че няма да ви се разсърдим и ако споделяте клипа с приятелите си, отново към финала заедно вървим, отново с победа ще се поздравим.